Благодаря Ви, госпожо Председател. Господин Служебен Вицепремиер, госпожи и господа народни представители! В дебата тук имам малко едно чувство за дежавю. В тази зала преди около 3 години се водеше същия дебат. Имаше двама вицепремиери, които тук говореха за стотици хиляди сирийци, терористи, въоръжени, опасни, които идват. Даже си спомням, че един отиде на границата с бинокъл и говореше, че, цитирам, няма да се стреля с картечница, но ще има водни струи, газ и шокови гранати. Те имаха едно много просто решение. Дайте ни пари за оградата. Останалото всички го знаем. Единият строи ограда чрез областните управители. Другия, разбира се, по никакъв начин не го обвинявам в подобно нещо, но имаше членове на неговата партия, които бяха арестувани и впоследствие осъдени за трафик на бежанци. Тук има една огромна подробност, която обаче е много важна. По предложение на тези двамата вицепремиери беше направена една много важна промяна в Закона за обществените поръчки. А именно строителството и ремонтите на оградата да се извършват без публична поръчка, без прозрачност, а чрез пряко договаряне. Понеже вие, съжалявам, че и премиера не е в тази зала, служебния, бяхте назначени с заявка, че сте носители на промяната и новия морал, ние от ДПС искаме да знаем какво е вашето отношение към тази осъществена вече промяна в Закона за обществените поръчки, свързани с строителство на оградата. Съгласен ли сте, че трябва да остане така, с пряко договаряне, или е нужно да се върне прозрачността в процедурата? Благодаря ви предварително за отговора. Благодаря ви, господин Анастасов. Заповядайте, господин министър.